ремонтни дейности няма как да няма етапи, няма как да няма задръствания, няма как да няма затруднения в предвиждането. Цяла София също е разкопана, строим метро, строим инфраструктура, трябва да сме търпеливи. Когато бъде ремонтирано или изградено нещо, бързо забравяме и свикваме с хубавото, но когато имаме една инфраструктура, която не е ремонтирана 40 години, няма как да я ремонтираме с магическа пръчка и за една нощ. Така че с извинение и с благодарност за търпението, днес ще отида по-късно и на място. Имаме обещанието, че до края на месец юни, а може би по-рано ще приключим с дейностите. Повечето от тях трябва да приключат на 15 юни. Но въпреки всичко това е изключително важно и това е само първата част на ремонта. Ако искаме да продължим с ремонта, трябва да приемем, че следващите 2 до 3 години моста ще се затваря частично. Ако искаме, можем, разбира се, да го оставим в този вид. Това е една закачка, едно предизвикателство, по най-добрия начин да изберем как да продължим напред. Но гледайки по-стратегически, това, което планираме, безспорно е довършването на магистрала Хемус.